Здравейте, приятели! Отдавна не сме се чували и виждали. Бях малко в затишие в социалните мрежи. Вие знаете, че съм доста отговорен човек и сериозен човек, но се оказа, че компанията, с която си партнирах дълги години, която промотирах навсякъде в интернет, MyWord International, затвори своите порти през август месец. Тоест бе ликвидирана и платформата, и приложението. Затова аз спрях и да се появявам в социалните мрежи. През това време, съответно, започнах да търся нови възможности, защото аз съм човек с предприемачески дух и намерих най-сетне това, което винаги съм търсила – смесица между иновация, технология, благосъстояние и здраве. А именно това са пластирите на компанията LifeWave. В България тепърва ще се развива и ще чувате повече за нея, защото е тук от март месец, нищо че аз научих сега. Така че вече ще почна да разпространявам. Имам лични резултати от тези лепенки, които не са инвазивни и не са трансдермални, а използват фототерапията и нашата енергия на клетките за възобновяване на всичките ни проблеми в тялото. И така, до нови срещи с тези нови информационни видеа, които ще правя. Чао!